Не те чум. Още е тук той. Я сега ще го запиша пак. Ще ми блокира управление. Everest, Comaray. Everest казва и това ще скучно да мисля. Него да ги стреля по играчите. Ама ти скръна става тример, Everest ще те е такова. Аз там да скоча долу на планета. Разбрахте. Вече нещо почна да лука графично. Пак пробва да ме стреля копененцето. Мене моля да слушай. Аз всичко с тях младеж като баунти ще мога да ме Сега пробвам го цяла бутилка. И моли да сме и партии, и да и всичко останало. чудо е. Да, просто тогава. Ако си направиш мисъл да направя да фарме и някаква баунти, какво струваш мисълите. Стига да не е с голямо кораб, да. Не мога да го нокаутирам. Така да се плаши. Играта ще го нашляпа. Няма само да скоча на тези дами и вали таргет. Приятелство. Приятелство, ние трябва да сме.